Здравейте! Казвам се Глеб Митев. Завърших специалност бизнес менеджмент. За мен тези 4 години бяха изпълнени с нови знания, ценен опит и много нови запознанства. Освен обучението през годините, университет организира различни събития и мероприятия, които направиха студентския живот по-интересен и запомнящ се. Благодаря на университета и преподавателите за знания, подкрепата и всичко, което научихме през тези години. Здравейте, казвам се Ганна Жекова и през последните 4 години изучавах специалност бизнес менеджмент в Русенския университет Ангел Кънчев и искам малко да ви споделя мнението за тази специалност и всъщност какво ми даде обучението през тези 4 години. Още в началото беше ми важно, при избор на специалност, беше ми важно да е в посока на бизнеса, но да не е точно в една конкретна сфера, а да е много разнообразна. Такава специалност се оказа бизнес менеджмент. През тези години имахме възможност да се запознаем с много различни аспекти на бизнеса, на управлението. Имахме такива дисциплини като финанси, маркетинг, менеджмент, управление на човешки ресурси, управление на рискове, на ресурси, много различни, счетоводство също, различни дисциплини, които дадоха всъщност да разберем как функционира една компания, от изграждането на екип до вътрешен контрол на ресурси, до много различни сфери и процеси в бизнеса. Според мен специалността бизнес менеджмент е много полезна, защото дава широка основа и възможност за развитие в различни сфери. Това може да е собствен бизнес, това може да е маркетинг, администрация, управление на екип, също онлайн търговия, различни посоки. За мен тези 4 години бяха напълнени с нови знания, с ценен опит за развитие и т.н. Моята лична препоръка е, ако ви е интересен бизнес, но все още не знаете точно в коя посока искате да се развивате, специалността бизнес менеджмент е много добър избор, защото дава знания и възможности в различни направления, което за мен примерно беше много важно. И накрая искам да поблагодаря, да изкажа благодарност на университета и към преподавателите също за знанията, подкрепата, опита, който ни предадоха през тези 4 години. Благодаря за времето, търпението, усилията, които вложиха в нашето обучение и развитие.